Всички сме чували името One Punch Man. Човекът, който може да победи всичко и всеки с един удар. Някога питали ли сте се как е постигнал тази сила? И можем ли ние да я постигнем? И в следващата седмица аз ще тренирам като него. Тренировките на Сейтама се състоят от 100 лицеви опори, 100 клека, 100 коремни преси и 10 км тичане всеки ден, докато не ми опада косата. Добро утро! Първото нещо, което направих като станах, беше да си оправя чаршафа на костенурките нинджа. После минах номер 1, умих гъбите, пинах една вода и стана време за закуска. И ябълка. Също така съм изследал дрип. Тая ябълка нямаше шанс, между другото. Приключих я за 6 минути и 15 секунди. Остана само дръжката, но аз и не я изядох, за да покажа доминация. Бях много радостен, че успях. Стана време тренировката да почва. Шибна гардероба. Ще бъда честен с вас, докато загрях се чувствах като диригент с проблеми. Това няма никакво значение обаче, защото беше време за лицеви. И първите 25 минаха като песен. Направо не ги усетих. Следващата серия също беше 25, но беше разделена на 20 и 5. Ако смятате, че това е гениално, остави харесване и се абонирай с камбанка. Веднага след това изпомпих още 15, но пак се уморих, се наложи да си седна и тъй. Погалях малко котката си, който веднага си хванах на работа. Този път направих 10. Виждаш за края на лицевите. Всяко следващото повторение ме доближаваше до клековете. Повече и повече. Оп, то приключи. Следващия наред бяха клековете. Не знам за вас, ама за мен клековете като цяло са нещо по-лесно. Просто се уморявам по-малко докато ги правя. Даже толкова малко, че трябваше да добавя тежест. Няма как и клякане трябва да се правят и крака трябва да се тренират. Как иначе става това гяд? Айде и на клековете им се видя края. От нечищата част останаха само коремните. И по формата мисля, че се личеше, че те бяха най-мъчителни. Ама пак си ги правите, нека да не ги правя. Добре са. На мама и трябваше стаята, затова се преместихме на дивана. По една или друга причина тази коремна преса ми се стори много забавна, но се тая, защото ставаха 70. Колкото доближавам края, толкова по-трудно става и толкова повече се уморявам. Но поне получих посетител. На екраните си виждате последните напъни от коремните преси. Не бяха нищо толкова трудно, но наистина ме напрегнаха. И ето това е последната коремна преса. Вдигам победен юмрук и отивам да тичам. Да, знам. Супер яки чорапи. Би ме зарадвало, ако ги оцените в коментарите. Само казвам. Пих един водички, с обух обущата и направо потеглих. Намирам се една телевизионната кула. Който е от Русе, знае, че това е на майната си. Какво правя тук? Нямам идея. За друго обаче имам идея. И това е, че от телевизионната кула до МОЛ Русе са 6 км. Тоест на отиване и връщане правим повече от 10. Лесна работа. Загрях и веднага побягне. Няма лъжа, краката ми се чувстват малко сготвени. Сега това го казах хем на базик, хем защото нямах идея какво следва. Едно хубаво нещо поне мога да кажа. И това е времето. Времето е басяко. 20-25 градуса в момента, облачничко, много солидно. Кадрите са направо феноменални. Даже не съм и близо до това да повърна. Минали сме около първите 500 метра и аз вече съм задъхан. Това не говори добре. Ето ви пак малко професионални кадри. Тук нищо не му спре. Зелено е! Да фане зеленото! Фанах зеленото! Езве! Почивка, защото червено. Смея да твърдя, че първия километър сме го минали. Няма да чувствам се добре. Ох, да знае какво следва. Сега обаче почва даунхил, което ще рече, че тичаме надолу и би трябвало да е по-лесно. То, че беше по-лесно, беше. Ама после нагоре... Не сме стигнали половината от пътя и аз вече се чувствам леко изтощен. Което ме навява на мисълта, че май не е много добра идея това да се прави без подготовка. Чекпоинт! Не знам защо казах чекпоинт. Не съм измислял чекпоинт. Няма на къде да отида. Няма зелено. Има зелено обаче. Навлизаме с територията с многото хора, къде ще ме гледат странно. И е кръговото. Няколко секунди за водичка, но това няма значение, защото грайнда продължава. 4 километър сме между другото. Аз съм потен като свиня.
и уморен като тичаща свиня. Пет километър, може би. Това е бас якото, не мога пана, че тук стои сега 5 км. Тук дали живее някой бездомник? Относно утре ми е много интересно дали по някакъв начин ще е по-лесно или някъде ще припадна. В крайна сметка няма никакво значение, защото те ще го направят. Е, тук някъде вече взех да се омарям сериозно. Снимам се, защото все пак правя видео. Ама почнах много малко да говоря. Току-що стана така, че забавих изключително много. Сега скоростта ми е като на Охлюв. Бе, не беше баш като на Охлюв. Сега, че бях забавил малко, наистина бях забавил, но па не беше чак толкова зле. Почивка. Червена е. Още малко остана, пичове. Помислих си около 5 пъти дали да се предам. Ама всъщност май няма да е лоша идея да направя един пит стоп в мола, да пина вода, да се спикае. Така и така, ако точно в момента тръгна обратно, пак всичко ще е наред, понеже целта ми е 10 км, а до тук са 6. Аз вече съм избягал почти 6, може 5,9 си. Въпросът е, че в момента ходя, защото се изморих бая. Това не ни спира обаче. Не се предавам. Добре дошли в Мол Русе. Това значи се намираме ето тук. Не се снима в Кенефа обаче, защото имаше други хора, бях уморени, просто не ми се правеше. Ама иначе бих. Пит стопа приключи. Чао, Мол Русе. Здравей, мания Sustainable Fashion. Завързах обущата и продължих. Тичкането почва отново, но има един проблем. Малко почва на боли тесния крак. Ей тук отдолу. Абе, има някакъв шанс, разбираш ли това да от факта, че съм избягал 6 км? Ма не ми се вярва. Имаме два проблема. Единият е, че крака почва да боли повече. Другият е, че тръгвам и се серия. Няма да лъжа, аз си походих мъничко. Сигурно около 1 км. Но това не ни спира да избягаме горе-долу останалата част. Всяка стъпка е една стъпка по-близо до края. Е, там е стадиона. С него утре ще се виждаме. Бърз пит стоп за водичка на кръговото. Продължаваме грайнда. Нататък наистина бавничко и по-лекички, защото почвам, а боли малко време. Оле, половин минута почивка. Направо не мога повярвам. Хайде, една минута почивка, let's go! Чекай малко, аз също стана там. Ама той там стана червено, мамо. Обърках посоката. Ама това значи още една минута почивка, let's go! Помните ли как по-рано казах, че тогава ми е лесно, защото е даунхил? Ами да, сега е uphill, т.е. тичам нагоре. Току-що, оня песе и там, малкия, ме подгони и ме накара да се почувствам застрашен. Ето там кулата. Толкова е близо! Така, тук внезапно събитията се променят. Отидох до Kaufland, купих си един кашкавал и една пастърма и се запътих към кулата. Няма да лъжа, от тук до Kaufland ходих. Като за първи ден и без подготовка, бих казал, че се справих доста солидно. С упражненията нямах никакви проблеми. 10 км малко ме затрудниха, ама то бая са 10 км. Успях да ги изтичам обаче, там някъде 9-10, просто по-към края на някои места дискомфорта в корема се натрапваше. Майде, че се изкефих, не беше чак толкова трудно. Даже е приятно да знаеш, че си активен. Ох, сега имам да пия пъти до вкъщи. А какво се прави след тренировка? Манджа, разбира се. А манджата е проста. Не знам кое е десета, ама аз ям зеленчуци, плодове, месо, кашкавал и няма как да забравим водичка. Докато си хапвам, нека обсъдим няколко места, на които смятам, че допуснах грешка. Първо, прекалено малко ядене. Всичките те упражнения, цялото това тичане го направих на една ябълка, за което по принцип наистина не мислех на дадения момент. Наистина не смятах, че ми попречи по някакъв начин, но мисля, че може и да е. Второ, подредбата на тренировката. Правейки упражненията преди всичко, аз се изморявам за най-трудната част. Защото реално 100 лицеви, 100 клека и 100 кореми не са нищо чак толкова трудно, но 10 км не съм малко. 10 км наистина са си нещо. И въпреки, че не съм сигурен дали ако направя първо 10 км, след това ще ми остане сила за лицевите и всички там останалите упражнения. Трето, вместо да се мъча наведнъж, ще се разделя 10 км, например, на 2 пъти. 5. Това обаче не мога да преценя дали са води като измама, но вие ще напишете долу в коментарите, нали така? Хайде, четвърто. Затова сега не съм напълно сигурен, но вчера се легнах в 12:30. Тоест, може би ако спя повече, ще има повече енергия. Въобще не се съмнявам, че ще заспя лесно тази нощ. В смисъл, след това тичане мисля, че просто ще затворя очи и ще съм в измерението на сънищата. Надявам се това видео, драги дами и господа, да ви е харесало. Абонирайте се с камбанка за следващите 6. Не се надявам цяла седмица да успея да го направя. Чао!